Здравейте! Чули ли сте за случая, който е станал с нощи? И то рано сутринта пред дискотеката. Не, не съм чула, за съжаление. По принцип слушам новини, но за случая, че се зачули, не съм чула. Да, три момчета, побои, в момента са в спешното отделение. Какво мислите за агресията в днешно време при младежите? Това е доста актуална тема в момента. Ами, по принцип, както всеки нормален човек, и аз не съм съгласна с агресията. И напоследък е доста често изразена в училищата, сред младеща. И за съжаление не се взимат мерки нито от училище, нито от родителите, нито от полицията. А къде мислите, че има проблема? Според мен лично е от родителите, от възпитанието. Или средата, в която живеят децата? Ами, главното е от родителите, от възпитанието. Но познавам деца, които родителите опитват се да ги възпитат, но просто средата, в която учат, живеят, може би приятелите, с които се запознават, има, да, огромно влияние върху... Главно е семейството, възпитанието, но не е само това главният фактор в тези агресии, ето се среща с родителите. Да се надяваме да се подобрят нещата и вече да няма такива... Ами, дано, но аз съм малко обнадъждена. Много.